Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat. От доста време не сме играли тази игра, а за днес съм ви приготвил едно много готино ниво. Преди да започнем, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в AZON.BG. И да не забравяйте, че тази вечер от 20.00 съм нажива в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. А ми е закуската. А търси една палачинка с руска салата. Какво? Не, държи така палачинките си ти. Палачинка с руска салата. Да. What? Кво не е наред с теб? Това трябва да прави. Трябва да се катерим нагоре по тия. А, ние сме в гардероб. Майде, как мрази ти бе, трябва да се катериш. А, и тук е монстъра. Не бе, брат! Абе, мръдни бе. Имаш, че трябва да сам. Абе, Василе, не виж къде ме бут! Къде ще ме буташ, ме? Къде, бе? Трябва да си отворим! Огледайте се хубаво! Само нагоре, майма! Ето, виждам го къде! Така! А! Ето го! Така! Чакай малко! Горе съм! Стой! Да ми отвориш отпред. Така. Насам. Така. Стой! Кой той дек падна сега? Тъй? Ама пак лаги. Това го махрам. Аз съм метна. Отворих ли ви вратата? Чакай, стой. Отвори ни едната врата. От другата страна сигурно трябва да правим също. Стой. Друго, няма да мога читнеш. Много е тежко. Не, минавам. Така, идвам, изчакайте ме, връщам се. Не стига час, ви го отворих пък и... Ей! Аз няма да го снимам това. Ужас. Имаме такова да караме. Ужас. А, моля? А, ето така. Аз изкачвам отзади да се вържи. Не, помощ! Ууу, количка! Чакай, стой! Трябва да запалиме. Не, стой! Ала да караш това, бе. Кой ще кара? Кой ще дава газ? Аз ще дам газ. Или добре, аз ще завивам. Аз ще завивам. Сега се хвана за земята. Така. Давай газ! Давай. Вум! Айде. Дай повече газ! Е, толкова може. Е, защото и умряло. Давай, върти го. Аз какво да стане да вися там? Той... Не назад. То май гориво няма, нещо не ми харесва как звучи. Давай. На умряло такова. Аз виждам, че друго не бута ръчката на Макс. Как бе, бутнал съм бе. Монстре, ти ли ще отвориш вратата? Еми, ще се опитам. Давай! Как е да се пуска, може би за това не става. Абе, сгазайте ме! А, тук камиона съм. Тук осъзнавате ли, че трябва да се катерим по зъбното колело? Осъзнаваш ли, че сигурно съм с 3 FPS? Аз мисля, че трябва да спреме камиона. Чакай! Стой! Мисля, че трябва да ме изкарате от камиона. Стоп! Василе, турбо! Издърпай ме, напред. Василе! Чакай, турбо напред! Не напред, бе! Напред ти го остави, напред да стои! Ма издърпайте ме! Монстър, ела, дай си ръката! Така, хвани ме! Сега? Питам се, бе, брат, няма къде те хвана. Настрани съм. Така, добре, спря го. Чай, че му, ела да го изкараме този тюфлек, къде си се заврял. А, така, дърпайте! А, добре, изкарахте. Така. И сега от тука сме нагоре. Тук пак трябва да има маймунски изпълнения. Опа. Ето то се върти! Трябва да го засилиш там. Ама не, то не... Наляво, надясно, Василе! Да знам, ето, наляво, надясно. Бъде ли, бе? Още? Наляво... Надясно. Аз се хванах. Я ме хвани, че...
Браво си. Чакай малко. Така, давай сега да го въртиме. Далее. Не може, гласил се за клещи. Чакайте, давайте пак. Нагоре? Давай. Наляво? Какво значи нагоре? С ID-то просто наляво нарязвам. Давай, ясно, давай. Опа, секнали. Давай. Кое много лагва? Нищо не лагва. Ама на мене ми лагва, не на вас. Ляво? Дясно! Ляво? Дясно! Какво стана, бе? Ох, не мога да се опитам. Аз се хванах! Пак. Ти ще ли се качиш, да? Ма не дайте спирате поне колелото. Готово. Аз се качих. Искате ли да ви въртя са отгоре? Какво да? Да ви въртя. Той турбо сам се люшка. Така, айде издърпаме вас. Дай си ръка! Еми, ето. Ох, турбо не мога да... Не, ти се хвана за това. Хвани се за мен. Така, стой сега, набирам се. Добре. Готово! Добре. Аз го качих. Добре. Чакаме монстъра. Хвани се за мен. За кръка ми. Аз се хвана в другата ръка само. Оба, не, това колело много ми пречи. Давай, кръка ми. Така. Дърпай! Чакай да се залуля малко. Чакай, турбо, не ме клати, не мога да се хване за мен. Гео ми е невидим и не мога пръсня къде ми е ръката. Ето! А, хвана ме! Пусни се! Монстре, пусни се! Пусни се с другата ръка! Да бе, стой да пръсня къде ми е другата ръка. Давай, хвани досето за задника. Ма той май се е хванал за дъската. За дъската се е хванал, да. Да, монстре, чакай, хвани се! Хвани се с другата ръка. Главата ми не може да мине, ето сега трябва да издърпате. Ето. Не от тука! Тук се заклещи. Трубо, пусни се! Пусни се! Аз да се пусна. Монстре, дърпай се! Дърпай се с другата ръка! Паля си да пробиш как съм застанал! Ще ми щупите врата! Нищо ти няма, добре си. Заклещихте между зъбното колело и с това. Добре си, давай. Завърти колелото веднъж. Айде бе, дебел гъзец! Абе, брат, вие ме заклещихте от тук. Айде бе, готово. Така, давайте нагоре сега. Давай. Бавно и спокойно. Не мога нагоре, брат, че умра. Ами, да. Монстър. Не е възможно. В смисъл, вие сте застанали на единствените две места, където мога да се стабилизира човек и аз трябваше да се опитам да ви заобиколя. И мога да се хлъзна. Век, направите сейф, аз ще бъде. Така. Къде? Ох! Айде! Тук нагоре, ма е много тежко положението. Въпросът е на къде? Това в средата. Ето ти люка. Да. Кое е това, люка ли е, бе? Лючица. Да, ма не мога да се хванем за нея. Много е далеч. От равната част. И я хвана. В момента съм се хванал за нея. Чакайте, не се хващайте, за да мога да се засиля. А на къде трябва да скочиш? Нагоре. Има още една люка. Има три люки, на които трябва да се хванем. Jesus. Майко. Давай! Хванах се на втората. Добре. Хвани се. Така. Двамата няма да го направим обаче. Между другото, направих абсолютно всичко и накрая паднах на дупчетата. Не можеш ли ми пукаш ръката, моля ти се? Ето. Не мога така. Майко. Посади, направи го ти, че ми писна. Добре, де! Така. Чикни го малко, ако искаш. Набирам се на горе. Хванах се! Турбо, това няма да го чикнеш, така съжалявам. А има проблем, аз удрям в другата люк. Предният път нямаше никакви проблеми с прекачването. Сега не знам защо стана това. Как стана това нещо? Набирам се. И сега се залулявам. Опс. Монстъре! Трябва другата. Искам да хвана монстъра за задник. Не. От коя страна трябва съм? Това се зачувам добре. Хванах ли те? Кълбе! Хванах. Здрасти. Къде отидохте? Ами,
точно на теб. Така. Добре. Това ще чака малко да се убили. Сега на къде трябва да съм? На къде е следващото? Давай, давай се има. Василе, се качваш се върху синьото. Така. Добре. И после от синьото скачаш просто на едно място и ще се хванеш за горната люлка. И след горната люлка там е ясно пак върху синьото и просто направо. Аз не можа да кацам върху синьото. Аз като добре, готово! Синьото, на героя, човек. Готово! На последното точно. Така. Ами... минах го. Не бе, монстър е бе. Айде да трубва. Сана, тук ли съм? Полюшка е малко. Би трябвало на тук да съм. Ти отреш краката, задника си удреш. Праси. Къде отиде това бе? Василе, какво направи? Не знам. Защо си там? И там трябва да бъдем. Нямам никаква представа. Васени ми каже, че ли го направи и това капа накрая както му. Така, момент. Трябва да се обърна, нали така? А не, там е пътя. Еми, продължавай търси неща. Така, качвам се нагоре. Качвам се по това. Горе. Така, това ми е тази ръка. Добре. Насам. Остане. Опа. О, не, какво направи? Ще ме счупиш така. Добре, тук се качих. Тук са трудна работа. Какво трябва да се метне горе ли бе? Ама то с една ръка е много по-добре да се люлеш, колкото с две. Да, аз това правя. Така. О, виждам нивото какво ни чака и мисля, че няма да може да го направим. Да, нивото е трудно. Ама защо пускаш трудно? Ние не сме играли играта толкова време и ти пускаш трудно. Това няма значение. Аз не обичам лесните неща. Да бе, да бе, да. Да бе, да бе, да. Хайде сега едно Джеронимо от тука. Така, Джеронимо... само да питам. Хванах се. Хайде да питаш нещо. Къде е сейфа? Не знам. Само може да си объркал пътя. Дей ми! Ето го! Направи го! Хайде, аз се мятам. Къде е? Ето насам. Хайде, ти си аз не съм. Така, нинджо! Така. Добре, ние сега... По крана! Добре, разбира, се качили на покрива. Къде на крана? На да. Кой кран? Ми само един кран има. Аз не мога да се покатеря по това. Аха, ясно. Как отиде до крана да се... Трябва ми кажеш. Чакай малко. Трябва ми кажеш как си има до крана. Аха, ясно. Така. Стой, че тук е лошо. А! Май се прецаках. Не! Помощ! Това е безумно. И сега пак ще падна на зелен. Това се пускам. Но е, брат, не ми се опитва. Исках нещо лесно, просто. Друго ето на тук. На къде? Насам. Ето там. Нищо не лаги. Насам. Тя самата... И сега ще е. Човек! Общо аз тук си подскачвам, не мога. О-о-о-о! На самия кран, разбрах. Да. Добре, прескочи го най-накрая! Оп! Тук е мъжички! Не! Това всичко е много... Не, монстър е, тука се минава и така. Тука отдолу не можеш, отдолу минеш и си заклещен. Да, забелязах. Издърпи ми главата. Е, не мога! Ето да, ето ме, виж ме. Еко мина. Ох! А, той се отказа. Айде, чекпоинт! Уху! Е, щях да го мина. Абе, то отдолу има невидима стена ли бе? Нямам никаква идея. Ох, капа. Така. Стой. Е, от таблото. Опа. Ла-ла-ла. Монстър е от тия гимнастичките. Виж го. Оле-ле. Какво правиш? Помощ! Дай ми единият полюс. Помниш ли с един път какво ниво правихме? Дето включихме батерията на късо. Давай! Така, отваря ли се? Не. Така? Отвори се. Да. Навратно.
Какво на обратно, като си има... Ние вече ги вкарахме на обратно. Вкарахте ли ги? През кънка ми влеза. Да пускам ли? Ето. Айде, ето го. Браво, заработи. Добре, не работи. Ми добре, сменяме ги. Как не работи, бе? Не работи, бе, тръгна. А, тръгна ли? Да. Добре. Значи няма значение какъв кабел къде сваляш. Тая игра. Идвам! Лети, лети. Надясно. Добре. Тук всички са къде. А, монстрък, хвани ме! Монстрък, хвани ме! Не. Той път аз ще ги направи. Чакай да се. Дръж се. Давай. Не си ме хванал! Не си ме хванал! Пусни! Пусни ме, хвани! Колко ирел си? Съм тебе. А, добре. Готово. Оле, това не трябваше да го правя без вас. Ау... Монстъра на къде отиде? Има едни влакови релси. Дави, набери се! Това е стълба, това не е релса. Чакай малко. Чакай, се заклещих малко тук. Оп. Така. Качи ли се? Да. Ох, как скочих на криво... Искам се, за да може да се хвани като хората. Уху. Така. Стой са. Трябва да се покатери малко по-нагоре. Чакай. Как малко по-нагоре? Не. Защото се иначе ще се удариш дупето. Не можеш да се засилиш дупето, ага. За да човека се удря в ръба. Ето, хванах се. А, така. А! Аз защо те пусна? Не съм се! Чакаш. А ние къде трябва да отидем? Аз мога да го скоча, така. Пусни си. Стой. Васе ще се влъкна в тебе, няма да го скоча. Оф. Ало не, сега трима. Така на сега да пуснеш. Споко бе. Добре, човек, за какво не го не се пуснеш? Добре, аз няма да се катеря пак, това съжалявам. Аааа! Гледай го! Сега ще да съм го минал. Да го беше минал! Еми ти не се махаш, като ти кажа! Бле, я се едва сай! Сле! Стой бе, човек, бе! Ето сега се пусни. Давай. Не. Бе, ти се чу. Да правиш, бе. Да отида в друго посока. Айде! Направих го. И няма сейф. Е, по-напред е. Чакай, сега ще го направя аз. Тука няма ли нещо да подпрем? Това не е с ай и да, това е с стрелките, нали? Кое? О, още такива гадости ли има? Василе, би ли мръднал? Аз съм мръднал. Намериш от тук. Стига бе, монстъра, бе, пусти машината, бе. Не. Майко, ако падна! Yes! Готови сте! Чакай, стой, тая машина само това ли задейства? Добре. Ами, провери. Мале! Монстъри, после ми кажи, че нищо не съм направил. Да, блен, има бастун! Има бастунче! Ти седеш на едно място и се люлееше, брат. Вземи си бастунчето. А, моята тояга. Така, тук има кабели. За да направя ето така, виж. Чакай, стой. За да направя ето така. Не! Сурова мина! Махни се! Не. Не е минал. Така ли? Мина, ама пак ще дойде времето. Така. А тия кабели? Ние не трябва ли? Трябва всъщност. Тия кабели трябва ги вкараме някъде. Е, тука. Така, боц. И още веднъж боц. Чакай, се заклещих. Аз си заклещих струбачката, трудно отклещи ми. Това е... Монстре! Тази струбачка трябва да я заклещиш е тука, за да го разбием. Нека. Мале, тия кабели се спукаха. Е тука горе. Виж, е тука трябва да я сложиш. А не, тука кабелите трябва да сложим. Ето ти струбачката да си я вземеш. Чакай. Стой другия кабел. Чакай сега. Червено. Не. Няма значение. Червено има значение, бе. Чакай. Ето го. Нещо тръгна. Какво тръгна? Ми не знам. А това? А, ето е, вратата слиза. Къде вратата слиза? Долу ли, бе? Ама спря да слиза. Давай. Чакай, за това нещо. Чакай. Аз не мога да видя къде съм. Аха, окей. Ах, е завършил.
Давай, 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 Васе, ти знам, че можеш да се провреш. Ей сега. То стак яга не ми помага. Абе, не ми я ръгай! Пусвам те отдолу. Давай, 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 давай. Айде бе, глава! Дебела главата. Няма, много ми е дебела. Ето бутам те отдолу. Дебела е! Мислиш ли? Да. Не бе, са правилно. Чакай, чакай, ще ти покажа. Ето, ето! Ето, избутам те! Давай! Кво направи, Василе? Давай, Василе, давай, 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 давай! Давай! Газа ми! Блъскай го! Блъскай го! Удри! Имам идея, ако щупя лампата с... Виж, че волтметрите не стигат! Ти защо са вкарани наобратно? Така? Дими се, бе. Айде бе, червей такъв, излизай от тука! Айде вкарвай, Василе. Браво. И затвори. Ето бе! Видяхте ли? Турбо! Това бе? Че ми обясняваш? Това ще ми е някакъв, били направили наобратно. Помощ. Помощ! Помощ! Два часа, монстър е, това прецака тука... Не мога. Остави го. Точно това трябваше да се случи между това. Ама аз не, пак не мога да излязам. Аз съм наистина не е възможно да излязам. Чакай, дай го това. Спокойно, ти дръж вентилатора. Дръж го това, турбо! Повдигни го отдолу. Отдолу трябва. Дай, дай, дай! Не. Помагам, помагам, помагам. Давай, вдигай. Три, раз, два. Оп! Раз, два, три. Нали знаете, че каквото и да направите, ако не ме изкарате някак си от тук, няма да продължи. Дали бе? Турбо, трябва да пуснеш тока. Ами... Как е стал? Монстъре! Не мога, скачайки, подскачайки, поти да правим. Не, не мога. Как винаги се заклещваш? Обичам да разучавам тесни пространства. Не, не, не. Виж там има дуб. Ето ги къде са. Аха, да. Ти ли ще ги пуснеш? Ай, сега ще ги издърпам. Та перка наглядно трябва да се върти. По някаква причина. Да, перката е пусната в момента. Аз знам, ама по някаква важна причина трябва да се върти, за да минете нивото. Не. А познай тя какво не прави. Не се върти. Аха. И как ще освободим? Пойно. Сега ще пуснем на машината. Ток сега ще пуснем на машината. Мисля, че пак няма да ни стигне. Васе, пускай това, бе. Тия камери при мене не излизат! Така, аз трябва да върши всичко. Така. Добре, един я го изкарах. Вземи ти и другия. Добре. Синия ли взе? Да. Пах ти, нереалното нещо. Монстър, разреви се. Ох, брат, скучно ми е. Не, не ми е скучно. Взели го! Step brother, I'm stuck. Help me. Добре, твържете всичките неща по тогава. Ето бе, извадих го! Как успя? Еми аз ти казах, аз съм степ брадъра. Помощ. Айде тупинка. Айде става се. Задника ми влезе в това. Добре, излязох. А! Добре, чакай, ще те издърпам. Не дей, не дей да скачаш. Дай, пишеш. Оп. Раз, два, три. Отгоре главата, главата! Знай кой пръсти показвам. А! World on checkpoint. Ох! Значи само да се качиш на един ескалатор, нищо не изпусна. А, добре. Кой пръст ти показвам? Не бе, не бе! А, това знаеш къде трябва да отидеме. Не знам за вас, ама... Давай де! Махни се, искам да направя нещо! Пускай се! А, така. Добро? На мен ми харесва идеята на това. Не бе! Не бе!
Сете се чисто да се засинеш. Стоя, се пробвам да скоча. Може ли? Айде, бъде, чакам те. Бате, Васко, ама така няма да му ми го върнеш. Така, точно така. Стой, насочвам те. А така, готово. Опа. Трудно, върни ми го, върни ми го. Чакай, бе. А то само се. Опа. Бе. А! Ръка, ръка, коя ръка? Коя ръка? И... Айде! Там съм! Не, искам да го мина аз. Чакайте, искам да се засиля. Уху! Добре. Ти се ван. Ела, тук стига подскачаме. Добре, аз си тръгвам. Ааа, пусни ме! Подскачаме. На там, на къде сме? А, надолу! Ама как, къде сте вие? Е, надолу. Ето насам. Ооо! Финишът е с такова! О, с Геги! Не. Чао! С какво е финиша? С Геги! С лифт! Стой, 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 стой! Ай, всички за една Гега! Всички за моята! Всички за моята! Василе! Всички за моята Гега! Аз Василе! Василе! Искаш ли си затвориш очите за малко и да повториш това, което казваш? Ами, монстра ме блъсна! Хвалях го! Стойте! Спрете, бе! Ей! Ами... Не, няма да просто да го финиширате без мен. Добре, чакай. Аз ти казах да ме хванеш за гегата. Пуснете се. Давай пак. Оф, добра, айде. От мен да ми. Аз добра, айде. Пускам се, пускам се. Стойте, изчакайте, ама всички за една гега. Айде. Чакай, подготвя. Айде, качайте. Чакай да закача гегата. Така, добре, гегата е закачена. Така. Готови ли? Раз, два, три! Тръгваме! Уи! Малко сме дебелки, за да минем всичките. Не, ще минем. Еми... Проникваме! Ох. И сега какво правим? А! И сега трябва да я прекачим. Трябва да я прекачим. Друго, чакай, че... Е, така ще направя. Оп. Е, не, не скачи, не скачи така. Не, не, няма да скачам. Чакай, трябва да го хвана малко по-за стъпалата. Ако пръстя другата страна... Чакай, не. Оп. А, виж, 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 виж! Ето така, ето така, ето така! Стой, Васил, Васил ще хване другата гиля. Оп, готово. Стоп. Стой сега да изправя. И ето и другата извадих. Чакай. Да. Закацама, закачи. Не виждам. Ама не виждам от тебе. А, готово, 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 готово. Качера, качера. Монстър за нас. За теб съм, Васил. Айде, продължаваме с проникването! Леко стената, бе! Ооо, стената, бе! Енд! А! Мале! Първото ниво завърши така! Пуснете ме! Трябва да го щупим! А! Може и така! Пусти ме, монстра, бе! Няма да... Не, Турбо, изчакай! Не! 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 Щом аз и Турбо няма да финишира? Пише Е, да. Мизерник! Мизерник! Колко е гаден! Това беше готино, хареса ми това ниво. Аз ви казах, че нивото е много готино, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия!